Каня ви на 6 и 7 септември в комплекс Дамасцена за животворен фестивал. 2 дни посветени на физическото ти, психичното ти и духовното ти здраве. Ще бъдем заедно с Милена Койчева с ортомолекулярна терапия, професор Красимир Желев и лекция по биологична медицина на бъдещето, Тодор Христов и завръщане към изначалното единство, и Жасмина Лейкова и традиционната китайска медицина заедно с звукотерапия. Представете си за момент как седите в амфитеатъра на Дамасцена, заобиколени от уханието на рози и потопени в звуците на вълшебните купи на Жасмина. Това е програмата за събота 6 септември. А 7 септември, неделя, ще започне с изключителната Нели Елея и разговор с Николай Сираков. Какво поведение води до резултати? Следва прекрасната психоложка Ива Кирова с живота в своята спонтанност. И после моята лекция на тема процесът на осъзнаване, за да мога да ви помогна да осъзнаете в коя фаза на живота сте и коя практика да използвате, за да ви е леко и лесно на душата, да дишате в свобода, а не в страх, в стрес, в тревожност, в хаос, който съществува в момента. И накрая фестивалът ще завърши с кратък концерт на любимата ми Силвия Кацарова, прекрасната Силвия Кацарова. Заповядайте на 6 и 7 септември на животворният фестивал в комплекс Дамасцена. Научи и практикувай с нас техники и практики за твоето физическо, емоционално и духовно здраве. 3 в 1. Вземи билета си още сега, линкът е в това видео. Нямам търпение да се запозная лично с всеки от вас на живо. Ще те видя на 6 септември в Дамасцена.